Моля! Чат в момента не гледам чата, така че абсолютно не виждам как ми се подигравате, но го усещам. Имах тунел, който стига точно до под портала и се качва нагоре. И като минах, си спомних, че бях гледал един дизайн за машинка за убиване на уидери. И си направих такава машинка за убиване на уидери. Искам да ви кажа, че съм изключително впечатлен от начина и лекотата, с която работи. Така че гледайте сега какво се случва. Взимаш soul soil, взимаш глави и почваш. Елементарно, дори няма да си сваля крилата. Дори няма да си сваля крилата, разбирате ли? Дори няма да скачам. Елементарно. Лесно ти е. Да. Нямам никакво желание да бия уидери. Наистина. Но... Трябва ни виллиджер бридера, за да направя айрон фарма. А, това крипър ферма ли? Не, това е... Виллиджер ферма. След като съберем достатъчно вилиджери от вилиджер бридера, ще направим ферма за моркови. Защото в някакъв момент ще си направим и голд ферма. И като си направим голд фермата, те ни бъде елементарно. Така, ето сега тук вече имаме всичките тези работи. И единственото, което ни остава, е да сложим компостъра. Пам! Което означава, че като пратим вилиджер тук, той ще вземе професията Млад Меринджей. Тя по принцип, за да заработи този вилиджер бридер, отнема някакво време, доколкото си представям, защото он е трябва да си напълни инвентара. Колко от вас бяха абсолютно сигурни, че този крипър ще се взривя? Да си признаят, колко от вас бяха абсолютно категорични, че този крипър ще се взриви? Е, буклук, ще си търсиш работа! Аз ти казах. Ява сега. Имаш ли работа? Ела. Това ще е много тегаво. Ела насам. Те вода на количките. Това ще бъде тегаво. Ела бе! Ела бе! Ао, тя, количката трябва да се движи, за да го такова. Количката трябва да мърда. Тоест той трябва да падне долу на релсите. Маке му да ева. Ява тук. Не, стой. Слез долу. Не, нямаш работа там. Жена ти не е там! Ела. Вярвам в тебе. Виж каква S-класа. S-класа. Искам те спокоен. Падни долу тук за секунда. Спри се бе. Абе, ела бе. Човек, вилиджерите са кошмар. Докато не ги навреж в бридера. Пълен кошмар. И нито можеш да ги удреш, нито нищо. Падни долу. Аре бе. И сега ни трябва още един вилиджер да дойде тук. Чакай, явате, един от вас да дойде.
Бързо, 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 бързо. Аре бе, путко. Вижте вола на скъпото. Аре бе, аре, поне единия бе. Чага. Чага, ела тук, ела. Падни долу, долу за секунда, долу за секунда. Моля! Къде ми е количката? Добре. Чат в момента не гледам чата, така че абсолютно не виждам как ми се подигравате, но го усещам. Чага, да не си посмял. Много добре. Много ми хареса това с хитбоксовете. Отдолу ще сложа други вилиджери. И единия вилиджер, замеряйки вилиджера за тоградата с моркови, долу ще има селени. Селените ще взимат моркови и ще се чокат. Това е идеята. Час и 20 минути се боря с това. Да преместя 4 вилиджера. Къде е последният вилиджер? Ма рано е да спиш още. Гледай, слънцето е високо. Хайде. Ела. Майка ти путката. Леле. Леле, колко ще те е бе оня мана вгоре в Бридинг села. Колко ще те е бе оня мана вгоре в Бридинг села. Колко ще те е бе оня мана вгоре в Бридинг села. Леле, леле, леле. Леле, това ако не е. Ако не е момента, в който аз ще те закарам догоре. Това ако не е момента, в който аз ще те закарам догоре. Те отиваш. Това е едно от най-болезнените неща, които съм... Приятел! Не... Оп, педарас ми избута количката. Неговата рошава мамица. Добре! Яша! Сигурен съм, че има пулка в цялата тая работа, обаче единствената пулка, която... Аз извличам е, че искам да е бъв вилиджерка и това е майка му. Никога не съм имал мераци към вилиджери. Вече имам. Къде ми е фермера? А, добре, там е. А! Тра
трябваше да убиеш първото дете за награда, че мина през това. Не, защото ако убия първото дете, ще си разваля релейшена с вилиджерите. Екстра, Нина. Даже им стърчат ръчките през главата. Аз мога ли да цъкна ръчката така? Мога да. Добре. Здрасти, Пресли, как е? Благодаря, добре. Мъчим се с вилиджерите вече 2 часа и половина. Обаче, наистина, половината от много тегавите работи, които ни трябват всичко на всичко, вече ги направихме. Така че всичко е наред. Сега тук вече е само лесна работа. Та е само тиченка. Сега е само тиченка. Началник, защо са ти толкова много вилиджери? Така, първо, за книги. За книги ни трябват вилиджери. Второ, за айрън ферма. Трето, за трябват ни такива. Лилави вилиджери за такова. Ротън флеш, да ни дават емералди. И след това ще направим една гигантска моб ферма. И гигантската моб ферма ще ни прави де-факто емералди. Докато са в количка, може ли да трейдваш с тях? Можеш, да. Не, не, тези вилиджери затова са в индивидуални колички. Те никога повече няма да излязат от количките. Топките, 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 топките